Това са новините в 10 вечерта с мен Боряна Каменова. Здравейте, започваме с най-важното. Девет жертви и 19 ранени в жестока катастрофа на пътя София-Варна. Самолет и хеликоптер се сблъскаха над Великобритания. Има жертви. Димитър Главчев подаде оставка като председател на Народното събрание. Кой зае поста му след малко в новините? Девет души загинаха при тежка катастрофа в Ловешко. Ранените при челния удар между камиони и пътнически автобус са 19 души. Състоянието на всички е сериозно, като един човек е в критично състояние. И деветимата загинали са от Перник. 20 ноември ще бъде ден на траур в града. 9 души загинаха, 19 са ранени при тежка катастрофа между пътнически автобус и камион на главен път София-Варна в района на Ловешкото село Микре. Шестима са загинали на място, един на път за болницата и един в лечебното заведение в Ловеч. Сред загубилите живота си е и шофьорът на автобуса, в който са пътували общо 27 души. Те са незрящи, които са се връщали от екскурзия в Дряново и Елена. Автобусът внезапно е навлязъл в насрещното платно и е причинил катастрофата. За сега обаче не е ясна причината за тази маневра. Каква е причината за катастрофата? На този етап не можем да кажем, тъй като все още вървят първите процесуално-следствени действия, неотложните. Извършва се оглед. Каква ще бъде вината? Това може да се каже и дали въобще ще има вина на някой. Може да се каже един по-късен етап. Факт е, че автобусът е навлезнал в насрещното платно на товарния автомобил. Каква е причината за навлизането на автобуса, на този етап не можем да кажем. Всичко е възможно. Сигналът за тежката катастрофа е подаден в 12 часа и 50 минути. Късно след обед автобусът и камионът бяха изтеглени, а движението беше възстановено малко преди 20 часа. По разпореждане на премиера Бойко Борисов на мястото на тежката катастрофа бяха изпратени 4 реанимобила от ВМА и болница Лозенец. Петима от тежко пострадалите бяха откарани в София, трима в ВМА Плевен, а 11 останаха в болницата в Ловеч. Жертвите са на този етап са 9. Ситуацията е много динамична, дано да няма повече жертви. А всички останали, за съжаление, са ранени. Ние в по-тежка форма, други в по-лека форма. Тези, които са с сериозни фрактури, казах, че имаме специализирана техника, ще ги заведем в София за продължаване на лечението. Приятите пациенти в болницата, претърпяли тежката транспортна катастрофа, са обработени, настанени са според техните оплаквания и в момента само за един от пациентите е в тежко, с риск за живота, критично състояние. Всички останали пациенти получават нужната медицинска помощ. Министър-председателят Бойко Борисов разпореди Министерството на транспорта да извърши пълна проверка на автобуса участник в катастрофата. Той е собственост на пернишка фирма за автобусни превози, която е била санкционирана. Колегите от пътна полиция, до настоящия момент това, което можем да кажем е, автобусът е собственост на пернишка фирма, която извършва автобусни превози на фирмата, чиято собственост е автобуса. Има още 15 такива автобуси. Имат редовно издаден лиценз за автобусен превоз от изпълнителна агенция Автомобилна администрация. Не можем към настоящия момент да вменим вина на един, на друг или на трети водач от тази ситуация. Знаете, това място е изключително натоварено и петък след обяд е изключително натоварено това трасе с тежкотоварни автомобили, с леки автомобили. Изясняваме ситуацията. Водача на автобуса е бил отпочинал. В никакъв случай не можем да говорим за преумора, защото пътуването е започнало в сряда, когато са тръгнали от Перник. 2 дни са нощували в Дряново, били са в хотел съответно. Осигурена му е абсолютно нормална почивка, така че не можем да говорим, че е бил преуморен. Не знам каква е причината за това нещастие и за тази трагична развръзка на ситуацията. Превозното средство е абсолютно технически изправно, отговаря на всички изисквания на закона. Шофьорът е компетентен, 48 годишен, има всички категории. Това мога да кажа за него. Моите съболезнования за него и за неговите близки, за
другите жертви. Дойдохме веднага, щом имахме тази възможност, защото за нас е много важно ние да сме тук, да видим какво се случва, как са хората. Това са наши съграждани. При фирмата, собственик на камиона, не са констатирани нарушения. Пътувалите в катастрофирали автобус са от Перник, където 20 ноември е обявен за ден на траур. Самолет и хеликоптер са се сблъскали пък във въздушното пространство над Елсбъри, Бъкингъмшир, Великобритания. Не се съобщава колко точно са жертвите на инцидента, но от екипите за спешна помощ потвърждават, че загинали има. Обаждане за инцидента е получено малко след 12 часа на обяд местно време. Отломки от катастрофата са разпръснати буквално на километри. На мястото има линейки, 30 пожарни и полицейски автомобили. Екипите издирват оцелели. Отломки от самолета и хеликоптера са паднали включително върху семейна къща. Сега към политическата новина на днешния ден. Димитър Главчев подаде оставка като председател на Народното събрание. Неговото място зае досегашният заместник-председател Цвета Караянчева. Според правилника за дейността на парламента, оставката на Главчев не беше нито дискутирана, нито подложена на гласуване. Димитър Главчев подаде оставка като председател на 44-то Народно събрание. Преди да обяви решението си, в парламента бе проведен председателски съвет, на който присъства и премиерът Бойко Борисов. Заседанието продължи половин час. След срещата премиерът беше лаконичен. С колегите доста поговорихме. Ясно е, че това е една добре обмислена, добре обмислен план за действие на опозицията, но винаги съм твърдял, че държавата ни е по-важна от всичко и стабилността в нея, така че решението на господин Главчев ще го чуете след малко в парламентарната зала. Минути по-късно, в началото на заседанието, на което трябваше да се гласува искането на БСП за оставка, Димитър Главчев взе думата и обяви, че се оттегля от председателския пост. С това смятам, че ние от ГЕРБ демонстрираме различен двоен аршин, може да го наречете вие. Когато има някакъв проблем, ние веднага реагираме, за разлика от други. А смятайте, че това е отново морален акт, както е всяка една оставка, разбира се, морален акт. И по този начин искам да се възстанови нормалната парламентарна обстановка в залата и по никакъв начин да не хвърляме сянка върху предстоящото председателство, тъй като виждате какви усилия се полагат, правителството работи добре, обстановката е добра. Смятам, че аз като досегашен пръв сред равни трябва да дам пример за възстановяване на парламентаризма в Народното събрание. Благодаря на всички, с които работихме, и тези, които ме подкрепят, и тези, които не. Нормално има и опозиция, и управляващи. Еми това е. Куарите Главчев подчерта, че е взел решението си сам и не съжалява за него. Обсъждахме, то не беше само премиера, цели правителство. Категорично. Имаше още 5 човека там. Още... Каза, решавай си. Това беше, което каза. Седяхме, говорихме около час някъде и каза, решавай си. Както би трябвало да е при всяка оставка. Тоест няма политически натиск. Никакъв. Главчев все още обмисля дали да остане депутат в 44-тия парламент. И така, България за втори път има жена за председател на парламента. Цвета Караянчева е новият председател на 44-то Народно събрание. След като положи клетва, тя обяви, че ще работи за равенството на всички депутати. С 138 гласа за, 3 против и 71 въздържал се, Цвета Караянчева беше избрана за председател на Народното събрание. Тя зае поста на досегашния ръководител на парламента Димитър Главчев с подкрепата на депутатите на ГЕРБ, Обединените патриоти и ДПС. Социалистите се въздържаха, а ВОЛЯ не участваха във вота. Цвета Караянчева обяви, че като председател на Народното събрание ще работи за това всички депутати да се чувстват равни. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. И във всичките си действия да се ръководи от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Ще работя така, че всички да се чувстваме равни.
тук е залата, в която трябва да се казват различните мнения. Тук трябва да казваме всичко, но то да бъде основано на базата на политики, а не на личностни нападки. Когато тона излиза от добрите рамки, трябва и някой да потушава тази емоция. И работата на председателя на Народното събрание е точно тази. И сигурно понякога ще има емоционални моменти. Но ние трябва да проявим мъдрост. Трябва да бъдем далновидни. Защото това, което ни предстои в следващите няколко месеца, е рядък шанс, който получаваме само след 10 години членство в Европейския съюз. Затова, колеги, обръщам се към всички. Нека да бъдем мъдри, смирени, нека високо да казваме своето мнение и да защитаваме своите тези. Но винаги да мислим за България. Надявам се да оправдая доверието ви и на добър час на всички. Благодаря ви. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов обяви, че кандидатурата на Цвета Караянчева за поста е съгласувана с коалиционните партньори в управлението, групата на Обединените патриоти, и е приета с мнозинство. С мотиви, че има натрупан опит, тя е народен представител от 2009 година. От 2017 година, когато беше положена клетва от народните представители за 44-тия парламент, тя беше предложена за заместник-председател на сегашния парламент. Справя се изключително добре. Смятаме, че и това, което направихме като консултации с Обединени патриоти, с които формираме парламентарното мнозинство, те също изразиха своята подкрепа за тази номинация. Все още не е обсъждан въпросът кой ще заеме заместник-председателското място на Цвета Караянчева в парламента. От света Доналд Туск с ултиматум към Тереза Мей. Тя има време до началото на декември да предложи повече средства на Европейския съюз и да уреди така наречения законопроект за Брекзит, преди да започнат същинските търговски преговори. Две седмици такъв срок даде председателят на Европейския съвет Доналд Туск на британския премиер Тереза Мей да реши за финалното споразумение по развода на Лондон и Европейския съюз. Той настоя тя да предложи повече пари, които Великобритания да плати при напускането на общността. Това стана ясно за срещата на двамата в Гьотеборг, Швеция. Туск каза, че е готов преговорите да преминат в следваща фаза и да се говори за бъдещите отношения с Великобритания, но Лондон трябва да демонстрира желание да се постигне напредък по сметката на развода и по проблемът с границата с Северна Ирландия до края на месеца. Има добър напредък по въпросите за правата на гражданите, но се нуждаем от много повече напредък по въпроса с Ирландия и по финансовите условия, за да избегнем всякакви неясноти относно работния ни график. Ясно заявих на премиера Мей, че този напредък трябва да се случи не по-късно от началото на декември, подчерта Туск. Същата линия застъпи председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Говорейки за сложните преговори за Брекзит, той каза в Гьотеборг: часовникът цъка, очаквам да успеем да постигнем споразумение по условията на развода до срещата на Европейския съвет през декември, но остава още работа, която трябва да бъде свършена. Туск ще председателства срещата на лидерите на Европейския съюз на 14-15 декември, която може да даде зелена светлина за началото на преговорите за бъдещите търговски отношения с Лондон. Лидерите на Европейския съюз обявиха Европейския стълб за социални права в края на срещата си на върха в Гьотеборг, Швеция. Декларацията съдържа широк кръг от принципи – от равния достъп до работни места и справедливите условия на заплащане и труд, до социалната защита, помощи и обучение за безработни. Следващият месец ще стане ясно и как точно страните членки ще следват новите принципи в социален аспект. Председателят на Европейският парламент Антонио Таяни, на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер и премиерът на Естония Юри Ратас, чиято страна в момента председателства Съвета на Европейския съюз, подписаха Европейският стълб за социални права. Това стана след приключването на социалната среща на върха в Гьотеборг. По този повод председателят на комисията Жан-Клод Юнкер заяви: това е повратен исторически момент за Европа. Същината си нашият съюз винаги е бил социален проект. Та много повече от единен пазар, много повече от пари, много повече от еврото. Това са нашите ценности и начинът, по който искаме да живеем. Европейският социален модел е пример за успех и превърна Европа в място за живеене и работа от световна величина.
война. Днес ние отстояваме нашите общи ценности и се ангажираме да защитаваме 20-те определени принципи и права. От правото на справедливо възнаграждение до правото на здравни грижи. От възможностите за учене през целия живот, по-добро равновесие между професионалния и личния живот и равенство между половете до минималния доход. С Европейския стълб за социалните права Европейския съюз се застъпва за правата на своите граждани в един бързо променящ се свят, казва Жан-Клод Юнкер. Европейският стълб е насочен срещу социалния дъмпинг в общността. Той няма задължителен характер, но е знак, че Европейският съюз е загрижен за правата на работещите. Идеята за стълба беше обявена за първи път от председателят на Европейската комисия в неговата реч за състоянието на съюза през 2015, а проектът беше представен от комисията през април 2017. Синдикатите и бизнес асоциациите подкрепят пакета, като заявяват, че са нужни особени усилия, за да се увеличат възможностите за работа за младите хора, коментира Reuters. Политически и организационно България е напълно готова да поеме председателството на Съвета на Европейския съюз. Това заяви ресорният министър Лиляна Павлова по време на конференция. Основните приоритети пред страната ни са четири и засягат икономическия растеж, социалното сближаване, сигурността и стабилността в Европа, европейската перспектива пред страните от Западните Балкани и цифровата икономика. България ще търси решение и съгласие между всички страни членки по отделните досиета, посочи министър Лиляна Павлова. Според нея едно от най-големите предизвикателства е подготовката на следващата многогодишна финансова рамка на Европейския съюз. Амбицията на страната ни е в края на председателството да има ясен план по отношение на бюджета, на кохезионната политика и на общата селско-стопанска политика. Министър Павлова подчерта каква е българската позиция по тези въпроси за реформиране и продължаване на кохезионната и на общата селско-стопанска политика. Разбира се, тя реформирана, да има добавената стойност на инвестициите и да има много по-добро синергия, бих казал, от това какво финансираме през кохезионната политика и как то се допълва през инструментите на общата селско-стопанска политика. И в същия момент сме категорично за следващия бюджет, след 2020 година, да финансира така важния сектор, наречен сигурност, отбрана, миграция. Сътрудничеството с страните от Западните Балкани е много важно, посочи заместник-министърът на вътрешните работи Красимир Ципов. Българското председателство ще насърчава засилването на сътрудничеството с страните от Западните Балкани чрез активно прилагане на споразумените за стратегическо и оперативно сътрудничество с Европол и включването им в конкретни действия по оперативните планове. Официалното откриване на българското председателство ще бъде на 11 януари 2018 година, а на следващия ден е и първото събитие – посещение на колегиума. Политически сме напълно готови, приоритетите са формулирани, съгласувани, проведени са обществени обсъждания. Получили сме обратна връзка за това къде да допълним, какво да направим повече. Имаме и пълна организационна логистична готовност. Над 200 политически експертни събития, повече от 25 събития на високо ниво, 12 неформални съвета, както и една среща на върха. Това са накратко основните събития, на които България ще е домакин по време на председателството си. В 22 часа тази вечер движението по емблематичния булевард Дондуков беше възстановено в участъка от улица Георги Раковски до булевард Васил Левски, предадоха от столичната община. Изпълнителят на обекта ще продължи работа по тротуарите в участъка от Раковска до булевард Васил Левски. Ремонтът на четвъртия участък от булеварда започна на 15 септември. След пускането на движението остават довършителните дейности. Участъците на булевард Дондуков от Министерския съвет до улица Раковски и от булевард Левски до Кракра бяха отворени за движение на 15 септември. Изцяло са подменени релсовия път на старото трамвайно трасе и контактната мрежа. Частта от Министерския съвет до улица Георги Сава Раковски, която е в историческия център, беше реконструирана с гранитен паваж, а в участъка от булевард Васил Левски до улица Кракра беше положена асфалтова настилка. Изградена е и велоалея, обновено е и осветлението. Утре ще бъде пуснато движението по булевард Монтевидео от улица Маестро Кънев до улица Народно хоро. Продължава изграждането на булевард Монтевидео в участъка между улица Народно хоро до улица Буряна. След малко започва спортната емисия, акцентите в нея. Славия победи септември в Първа лига, а Димитър Барбатов дебютира в индийския шампионат.
ЦСКА спечели дербито срещу Левски във волейбола. Това ще видите в спорта. Така се разделяме. Хубава вечер от нашия екип.